Сега ще виж какво става. Ей, ей, Зуко. Сега ги изтрепахме. Какво викаш? Не бе, не бързай бе. Чакай, чакай, чакай. Чакай, чакай, чакай. Давай, ела при мене бързо. Чакай, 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 чакай. Чакай, не дей, че ми омръзва. Давай, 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 давай. Давай, ела при мене бързо. Чакай, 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 чакай. Чакай, не дей, че ми омръзва. Давай, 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 давай. Давай, идвай тука бързо, направо да почваме. Вкарвате в моя лайфстайл и нарочно е толкова несъвместими. Ма дай да пробваме, някой пробва ли се да пречи, ще го закопаме. Даже нещата, когато ги правя така, че да мога да питам накрая дали ме умая да знае какво да направя. Пак тая сам в празната стая, ма ще се види накрая. За дали съм брат ми или съм за рая. Саг, какво викаш? Саг ги изтрепахме. Не бе, не бързай бе. Не бе, не бързай бе. Стой, стой, стой. Чакай, чакай, чакай. Давай, бързо. Чакай, не дей, че ми омръзва. Давай, ела при мене бързо. Чакай, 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 чакай. Чакай, не дей, че ми омръзва. Давай, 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 давай. Давай, ела при мене бързо. Чакай, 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 чакай. Чакай, не дей, че ми омръзва. Давай, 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 давай. Моите демони играят с твоите ангели. Твоите чувства бушуват, а моите били те дразнели. Искаш да ми кажеш, че пожара ще изгасне ли? Знам, че на теб не ти пука, че другите са се дразнели. Сега ще виж, какво ще прави, Зуко ще скърти. Толкова сме млади, ама бачкаме кадърти. Закачаш се за плъва, докато баса утре кърти. Намери света се завих, защото само завърти. Сега ще виж, какво ще правим, Зуко ще скърти. Толкова сме млади, ама бачкаме кадърти. Стига вече.